Доброто с посвета у нас в 9 сутринта. Пожарът, който гори на границата на Хасковска и Старозагорска област Овладян, по предварителна информация са се запалили над 20 000 декари гора и храсти. Сега на място е Десислава Петкова с повече информация. Здравей! Добро утро. Да, пожарът тук е под пълен контрол и тази нощ продължи борбата с огъня тук, но той вече е затворен по целият му периметър. По него са разположени и противопожарни екипи, които ще следят огънят да не се разгори наново. Но повече за ситуацията тук, нека да чуем от комисар Стоян Колев, директор на областната противопожарна служба и областният управител на Стара Загора. Целият предмет на пожара е осъществен контрол. Говоря за всички посоки. Все още работим от югоизток и от югозапад, за да сме сигурни, че тия огнища, които вчера се събраха вътре в периметъра, днес няма да се получат изненади от тях. Но важното е да се знае, че днес през целия ден ще подсигурим тази защита, за да нямаме някакво разпространение, тъй като периметър е 20 км. Работи се по всички версии, но наистина все още е рано да се каже каква е причината. Вероятно, както обикновено, е човешка грешка или немарливост по-скоро, някой, който не е съобразил това, което прави с времето. Тук започна разследване, което ще установи причините за този пожар. Благодаря ти, Десислава Петкова, за овладяние пожар на границата между областите Стара Загора и Хасково. А в този час започва работата на Народното събрание. Предложенията за промени в изборния кодекс влизат за обсъждане в парламента. Правната комисия вече отхвърли създаването на глава в изборния кодекс, която регламентира избор на Велико Народно събрание и въвеждането на смесена система. Единствено ГЕРБ гласува за, всички останали парламентарни групи не подкрепиха предложението. Комисията прие предложението на управляващите за гласуване с машини и бюлетини в секции с над 300 избиратели. ЦИК трябва да поеме отговорността по осигуряване на машините, решиха още членовете на комисията вчера. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ заяви преди малко на извънреден брифинг, че ДПС днес няма да се регистрират в зала заради изборния кодекс. Причината е, цитирам, машинното гласуване и хаоса. ДПС е за елиминиране на недействителните гласове, елиминиране на грешките в протоколите. Наложеният проект на ГЕРБ не решава проблемите, създава предпоставки за хаос, заяви още Карадайъ. Ние от Движението за права и свободи днес няма да се регистрираме в зала заради изборния кодекс. Конкретната причина е машинното гласуване и хаоса, който се създава с промените в закона. Този наложен от ГЕРБ проект е отстъпление от честността, прозрачността и демократичността на изборите. ДПС е за елиминиране на недействителните гласове, елиминиране на субективния фактор при броене на бюлетините, елиминиране на грешките в секционните протоколи, без да се елиминира възможността за хартиено гласуване, както искат от ГЕРБ. Майя Манолова протестира пред парламента. Според нея гласуването трябва да е изцяло машинно и е възможно то да бъде фалшифицирано заради изискването да се броят хартиени отрязъци, които се получават след гласуването с машина. Какво каза още Манолова? Чуйте. Това, което вчера прие правната комисия, напълно обезмисля машинното гласуване, защото те връщат хартиените бюлетини и протоколите след гласуване с хартиени бюлетини отново ще изглеждат по този начин, по който изглеждаха протоколите след вота в София миналата година на местните избори. Предстои на всеки един кандидат за депутат, на всяка една партия, която се изправи срещу ГЕРБ, да се случи това, което се случи на мен, изправяйки се срещу Йорданка Фандъкова, а именно гласовете на гражданите да бъдат фалшифицирани, да бъдат откраднати.
Бившият правосъден министър Данаил Кирилов няма да бъде кандидатурата на ГЕРБ за председател на ЦИК. Това заяви заместник-председателят на ГЕРБ Красимир Ципов в студиото на Денят започва по БНТ. Крайният срок за номинации изтече вчера, но до този момент в деловодството на Народното събрание не е постъпило нито едно предложение. Нашата идея е да подкрепим кандидатурата, защо не на някой магистрат, който има опит, включително и в разглеждането на такъв тип дела. Смятаме, че това трябва да е профила на следващия председател на Централната избирателна комисия. Но име няма да кажете сега. Име не. ГЕРБ в момента се чудят на кого да прехвърлят отговорността за проваления машинен вот. В тази ситуация, в която ни вкараха ГЕРБ с изборните правила, кандидат трябва да е не просто добър професионалист, той трябва да е, извинете, много смел или безразсъден. Защото целият изборен процес е пред провал. Съдии от Софийския районен съд протестират пред Висшия съдебен съвет. А причината е новата единна информационна система на съдилищата, която е в процес на въвеждане. Репортерът Иво Никодимов е на място. Иво, здравей! Защо тази система, която се чака от толкова време, предизвика недоволство сред служителите на Темида? Добро утро, защото се оказа, че системата работи изключително бавно и затруднява много работата на съдиите. Включително има съдебни решения и дори споразумения, които не могат да влязат в сила, тъй като забавянето в работата така възпрепятства дори тяхното елементарно разпечатване, за да може съдебният състав да подпише решението или пък споразумението, което е сключено. Оказва се, че системата, която обединява абсолютно всички над 17 работещи системи до момента, е направена така, че се преминава от един интерфейс в друг интерфейс, за да се извършат елементарни манипулации. От Висшия съдебен съвет, представляващия Боян Магдалинчев, и правосъдния министър Десислава Ахладова признаха, че има проблеми с системата. Днес на заседанието си предстои Висшия съдебен съвет да обсъди какво да се прави. Ахладова е категорична, че съдиите трябва да бъдат чути. Най-вероятно системата ще бъде въведена така, както изискват правилата във всички съдилища. Веднага след това ще бъде спряна. Целта е до края на годината всички несъвършенства в системата да бъдат отстранени и тя да заработи от 1 януари 2021 година, така както изисква закона, но по начин, по който е удобен за съдиите и служителите в съдилищата. Иво Никодимов от протеста пред Висшия съдебен съвет на магистрати от Софийския районен съд. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен ще представи след час пред евродепутатите в Брюксел постигнатото от комисията през изминалата година и визия за бъдещето. Тази година ще бъде първото изявление за състоянието на Европейския съюз на Урсула фон дер Лайен. Европейският съюз се сблъска с кризата с COVID-19 и работи за рестартирането на европейската икономика. Дебатът ще даде оценка на това, кои мерки са дали резултати и какво трябва да се подобри. Дебатът за състоянието на Европейския съюз е в момент, когато европейските институции преговарят за следващия дългосрочен бюджет. Речта на председателя на Европейската комисия може да проследите пряко на сайта на БНТ от 10 часа. Българският министър-председател Бойко Борисов и турският президент Реджеп Тайип Ердоган са разговаряли с нощи по телефона, съобщава на Долската агенция. Двамата са обсъдили регионалното развитие и начините за подобряване на двустранните връзки. Израелската армия е бомбардирала тази сутрин цели в ивицата Газа, съобщават палестински източници и по сигурността, цитирани от Франс Прес. Според очевидци е ударена тренировъчна база на групировката Хамас. Тези действия са в отговор на ракетен обстрел срещу Израел с нощи, при който бяха ранени двама души. Нападението беше извършено в момент, когато в Вашингтон се подписваха исторически споразумения за нормализиране на отношенията на Израел с Обединените арабски емирства и Бахрейн. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg. Последвайте ни и в социалните мрежи. А сега вижте и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте! Чувствително захлаждане предстои в края на седмицата, когато температурите ще паднат с около 10 градуса. Днес обаче ще се задържи топло с максимални стойности от 27 до 32 градуса. Ще бъде и предимно слънчево. Ще духа слаб в източните райони до умерен вятър от изток-северо-изток.
Акцент в прогнозата за пореден ден продължава да бъде високият риск от възникване на бързо разпространяващи се и трудни за овладяване пожари. Най-голяма е опасността в районите в червено, днес главно в югоизточната част от страната. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието с температури до около 26-27 градуса. Ще духа до умерен североизточен вятър. Температурата на морската вода е 25-26 градуса. Вълнението на морето ще е слабо, но по крайбрежието на област Бургас е в сила предупреждение за около 3-4 бала. Бъдете внимателни. Предимно слънчево време и в планините. Максималните температури в курортите ще са от 16 градуса на леко до около 25 градуса в Банско, а по най-високите върхове ще достигат 10-11 градуса. Ще духа до умерен вятър от изток-югоизток. Не само нас, почти навсякъде на Балканите днес ще остане слънчево и топло за сезона. Предимно слънчево ще бъде в по-голямата част от Европа. Значителни валежи се очакват в Италия, както и на Скандинавския полуостров, където ще бъде и ветровито, и по-хладно от обичайното за средата на септември. Отново у нас. Утре ще преобладава слънчево време, а температурите ще останат без съществена промяна. В петък на места, главно в Западна и Централна България, ще превали. Вятърът ще се усили, с него ще нахлува по-хладен въздух и през почивните дни температурите съществено ще се понижат, но отново ще бъде предимно слънчево, с повече облаци в събота в източната половина на страната. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!